България. Когато я срещнете за първи път, може да ви даде грешен сигнал. Помнете, тук не може да значи да. Не, че се опитва да ви обърка. Просто ви кани да я опознаете сами. Природата ни се усмихнала с красотата на 4 сезона. Страната ни е бряг на вдъхновение. Радваме се на хармонията й и не спираме да мечтаем. Едно красиво море, над 30 магически планини. Те слушат и пазят нашите истории. Нашите баби не разбират какво е биохрана. За тях е просто храна. В градините им всичко е натурално и истинско. Славим се с добро гостоприемство и с радост споделяме домашните си гозби. Ние поддържаме традициите си живи. А често се случва обратното. Традициите се оказват тези, които ни държат. Пазим и обичаме старите занаяти. Учитаме вековни ритуали. Вълнуващи, страховити, загадъчни. И всичко правим за здраве. Дори за тост казваме на здраве. Историята на България е толкова стара, че понякога и ние самите я забравяме. Все пак се появяваме на картата преди повече от 13 века. Името на България не се е променяло от тогава. И сме горди да го изписваме на нашата азбука – кирилица. Културата ни е толкова богата, колкото е древна историята ни. Живеем на кръстопът, където се срещат изток и запад, цивилизация и мистика. Дори да ви звучи като сблъсък на крайности, за нас е безценна среща, защото знаем как да взимаме най-доброто и от двата свята. Българите сме силни по дух и вярваме в по-доброто утре. Не го чакаме на готово, а работим здраво, за да го постигнем. Усъвършенстваме се всеки ден, за което ни помага и най-бързия интернет в Европа. Имаме мнение по всеки въпрос, но с радост ще чуем и вашето. Не се колебайте да ни поискате приятелство. При нас винаги има място за още един. Това е България. Тя умее да закъснява, понякога е разхвърляна и не винаги успяваш да я разбереш, но тя е и красива, топла и гостоприемна. И именно заради всичките си противоречия и божествената си красота, няма как да не се влюбиш в нея от пръв поглед. Най-голямото й богатство са хората. Истински и искрени. И понеже ние знаем, че хората правят мястото, твърдо вярваме, че именно съединението прави силата.